става, хора? Здравейте! Намираме се в Сентел студио. South Central. Йой-йой. Ще поговорим за новото албумче, което трябва да излезне, когато го направим. До месец-два, може би, примерно. Обаче въпросът е как да излезне и как на вас ще ви е най-удобно да го вземете по нета, да го свалите безплатно, сигурно, или да се купи на носители, дискове и така нататък. Мислим да са 18 парчета. Ще има всякакви, ще има балади, ще има сериозни, ще има просташки, ще има псовни, ще има ругатни, ще има олигофрени, ще има няколко клипа, два от които вече гледахте. One shot, ще излезнат още няколко, не, два примерно, или може и три, зависи от Виктор. Това, което ще видите сега отдолу, чакаме коментари, как трябва да станат нещата според вас, колко пари трябва да струват, на колко пари оценявате труда на някой. Той не е само мое, те са много хора, за които седат за това нещо, но като цяло, който има идеи, мнения, акъл да дава, сега е момента. И ако ще го дърпате без пари, поне кажете откъде, за да там да го пуснем. Ако го пуснем без пари. Това ще се види в последствие. Ще се направи на... То фактически вече има на Сентел в YouTube канал. Важното е да има subscribe в YouTube. Subscribe. Чудно. За да можеш да давате коментари и да казвате за какво става въпрос. Нещо друго трябва ли да говоря? Ще се радваме да видим мненията ви под нашите клипове. И не забравяйте да ни подкрепите, като се абонирате за каналите ни.